какво ста хора, аз съм Пламен Манчев и днес ще направим ревю на един много як сървър, HelloCraft, и нека да им кажем да кажат хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Нека сега да им кажем да кажат хай на YouTube. Това е ревю, доста як сървър е. Ето хитуба. Сега тук ето всички показват хай на YouTube. Сега ще направим, да, съм ранг хелпър. Сега ще направим ревюта на сървъра. Планът е много готин, мен много ме кефи. Сякаш там някакво горе слънцето, някакво такова ще падне върху нас. Много яко ме изкефи. Само да го напиша. Отново. Кажете хай на YouTube отново. Нека сега пак да им го кажем. Хай YouTube. Добре. Хай туба. Сръчите е много готино. Мен изключително много ме кефи. Това е доста як спаун. Ранка си го спечелих от кандидатура. Това ще е за този спаун. Много яко е. Даже горе има избийкан, който е титан. Чакай само се изключа FPS-те, защото малко лаги, но не проблем. Тук е Warp, това е Gyro. Чакам да има Gyro. Ето това е Gyro. Тук, например, ако някой човек нещо грифъл и така, и го наказват ето тук в тези килии за колко там време и не може добре, тук това не знам какво. Нека да преминем към Warp Stuff. Сега пускайте светкавици за клипа. Сега пускайте светкавици за клипа. Сега, ето го Warp Stuff. Има доста свободни места. Мод няма никакви. Няма никакви хора за модератор. Ето за VIP. Има един. Ето Helper съм само... не, това е тест админ. Тест админ на някакъв там Minecraft 9. Тук е за Head админ. Тук е за админ. Пак няма админи. Head админ има двама. Viking, Legend. Legend 17 и Габела. Там момче. Тук ко-оунерите. Един е Sir Shadow Killer, другата е Милка. Нека да пременем. Това вече главните. Head admin XX MartoBGXX. Head admin Габела. Ето я, тя така даже седи тук. Тук ко-оунер Sir Shadow Killer. Оунерът е Hell Greek. Ако оунерът е Милка. Милка като шоколад за яне. Тук тест мод няма никой. Полицай няма никой. Ето Helper съм само аз. Стига пускайте please. Билдъри няма. Донор няма. Гигавип. Стига ще намаля звука. Бах ти. Скайци. Добре. Випът само един. Маринов на 2-3. Нека да преминем към Warp Drop Party. Сега ще понятно. Warp Drop Party. Warp Drop Event. Добре, има Warp Drop Event. И мен наспамва така долу. Тук имаше Snake.
Имаше снег. Много трудно беше снега и аз победих на снега. Тук ми дадаха някакви айтеми. Тук на друг парт слагат честове и такова отпускат айтеми. Аз съм бог. Сега пише много нара да кажем на YouTube. Кажи си на YouTube. Нека да каже хай на YouTube. Сега ще му пишем. После излиза и няма да кажи без това. Тук може да минавате, но снекът може да се го минавате, той е много лесен. Тук, после тук. Но могат да го минават само ранкове, защото е много трудно, те не могат там да скочат. Тук има бариерка, която аз не забелязах, мисля, че от тук трябва да скоча. Тук трябва да джампи тук, но аз не го правя. Сега нека да преминем към Warp. Джампът е много яко направен, много хубави детайли има. Но този джамп е много лесен. Сега така. Тук има бариерка, където има точно бариери. И така, който победи, не знам какво получава, сега нека да видим наградката. Ето е наградката. Колко бедрок? 24 бедрок. Ще оставим, защото да не ме бамнат. 2 голдени епилки и 1 меч. Shard 5, Punch 2, Knockback 2, Fire Spec 2. Това е наградката, никой не го е минал джампа. И така. Warp Free Food. Warp Free Food е в момента не се спамва, защото може да се ги изкили всичките. Много килал са направили. В момента има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 човека в сървъра. Сървъра е от сървър Pro. Почти винаги е пуснат сървъра. Почти сега да не е пуснат сървъра. Ще видим това. Да. Това е Warp Free Food, ето спанаха се. Сега нека да отидем на Warp кандидатура. Warp кандидатури. Warp кандидатури. Тук ви спамва на този емералд. И значи тук взимате си една книга. Те като се вземете, мисля, че така ли става? Не е така. Значи, например, тук сега подпиши книгата, като се направи всички въпроси. На колко години си? Аз съм на 12, с какво ще помагате в сървъра. Ще викам хора и следа за хакери по колко стане час казах. Какви команди знаеш? Много команди знам, аз ги забравях. Имаш ли опит? Да, имам опит. Знаеш ли как се милтва? Да. Как се банва? Да. Напиши какъв искаш да си. И тук трябва пак подпиши книгата, трябва да се подпиши и например сега чакайте, взима една книга и например сигнал съм и ето така хвърляте и тя отива да има честове и този ги проверява на Hellgreek. Другият Warp, който знаме е Warp PvP. Тук сега се мелят Viking Legends 17 и Hellgreek Ownerът се мелят. Тук долу някакъв Sura Shadow Killers. Там са такова. И да. Това е всичко за Warp PvP. Нека може ли да покажа Warp PvP с GM1. Чайте да го питам, защото ако има влияние на това, може да ме бамнат. И ще го питам дали може да го покажа с Game Mode 1. Може ли Hellgreek? Hellgreek тук има Game Mode 1. Чак да си пусна чанковете до край. Кетки първо са ще лаги. Това малко PvP, то е само е това. Ако паните да умирате. Така.
Нека наладва, да си спрем пак чум, което ще пуснем на 3. Добре. Това ми е да ще изкапва. Нека да отидем към Warp FPS. Warp FPS е направен за хора с слаби компютри, които с слаби компютри, които... Това е това ничего. Взима да им чуе. Warp FPS е направен за слаби компютри, които не им са много силно и мощни компютрите, да идват тук да се бият, няма да им лаги, честно ми казвам. Сега нека спусам на GM1. И да. Това е всичко за Warpът. Тук дай рано на бъде един ден. Но това е ревю и би трябвало да мога само да следвам на GMO да го покажа. Защото да го покажа целия Warp, то тук се вижда, но да покажа долу детайлите, защото от тук не се вижда много ясно дърветата, пайжните. И да, Warp, какъв Warp друг имаше? Warp SMS имаше или не нямаше? Warp, аз нямам такава команда. Warp, какъв Warp? Да. 46 мисля, че имам. Кой друг Warp знам? Това са за Warp-овете. Да, това е всичко за този клип. Надявам се, това е всичко за това ревю. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още клипове в този сервер, не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и нека да им кажем да кажат бъба на YouTube. Кажете бъба на YouTube. Как се пише, че аз вчера някак съм написал. Тубе. Нека да кажете бъба на YouTube. И да, хора, не забравяйте да харесате, да коментирате и чао!